Здравейте, приятели, чакаме да донесат колата. Ние от Автокръща Кар Паркинг ви представяме едно пасаче, сега ще го видите. Едно пасаче, 1695 коня е, цена на лично, който ме ръке да пише, така че не дайте да изпуснете тази хубава кола, пичове. Сега ще я покажем отвътре отвънка. И да, имам YouTube канал, който не знае. На 15 абоната ще дам един дизайн на giveaway, може да го спечелите. Така че гаскам 15 абоната да ги направим. Имам линк в профила ми в TikTok. Линка е към YouTube ми. Ето го пасачето отвънка. Сега ще го покажем отвътре. Как изглежда. Тук сме с колегите вътре.